Става пред банята или става в банята сега вече? Какви си тия мустаци? Абе, като ми отрак и въносно. Сега, това е защото предстои усмивка на сенцата, прогнози на сенцата. Нека видим първо усмивка на сенцата, усмихни се хубаво с тия мустаци. Нека да видим как един оператор на холандската телевизия се хили на нашите, как се радват на втория гол на Мицански. Нека да го видим. По-скоро трябваше да го анонсирам, нека да го чуваме. Сега, понеже правихме ни прогнози миналия път, артикулацията баса беше... как нещо? Не, добре ми е артикулацията. Да. Баса беше, който загуби да се дегезира по някакъв начин. Нека си припомним какво се случи следващата миналата седмица на прогнозите. Следващата седмица ще бъде... загуби ли я? Ще бъде дегезиран как... ще видите. Това само остава, виж резултат. Това остава като загадка. Резултата състопява. Аз съжалявам, че... Тенис матч играме. Тенис матч. Тайбрек предстои. Спокойно. Съжалявам, че няма да съм тук следващата седмица, за да мога да ви видя сира, както се казва. Ние ще кажем. Имате да три промо. Възможности. Лудогорец, ЦСКА. Единица. А, така. Хикс. Записвате. Атлетик Билбао Барселона, това е финала за... Сега аз трябва да кажа първи, защото все пак аз съм победител. Може ли да кажа аз? Добре, добре казвай. Двойка. Чакай се предолното време. Да, говориме за кой ще спечели купата, както правим при финали на турнири. Е, Хикс. Барселона, не, Барселона ще спечели купата, ти казваш. Добре, Атлетик, еми то за мен не остава. Ами съжалявам да си спечели миналия път. Така. Вие играете за купа, така ли? Да, последен мач. Еми сега последният мач на резултат обаче. Холандия, България, това е приятелски мач. Там знак ще се избиеме. 26-ти ще се избият. Само да не кажете един и същи резултат. Казвайте. 2-0. 2-0 за Холандия. 4-0 за Холандия. Мале, да ви чуя Любо Пенев от някъде. Ай, че в коста. Доси пожаргостителя. Докъде стигнахме? Докъде стигнахме? Сега, истинските мъже носят мустаци. Тъй като Борато съжаляваше, че няма да бъде тая седмица, и тъй като не мога да разбера, ние наказани ли сме от това, че по един резултат все пак сме познали? Аз мисля, че сме наградени. За такова наказание съм мечтал цял живот. Така, аз не знам, да. Както и да е, предлагаме на момичетата да кажат така, ние ще ги дадем прогнозите. Те да ги обявят. Нямам нищо. Три мача, да. Момичета, давайте. Какво? България-Турция, утре мача. Райчев, твоята помога нещо ти се загледал там. Хикс. Де, кой е Хикс? А кой? България-Турция? Аз давам победа за Турция. Добре. Гери? Италия-Русия. Това е контрола, Райчев, само ти каже контрола. Италия, Русия, Хикс. Хикс, аз давам, я ще е Хикс да давам. Не знам, чакай, че ми се отплесна мисълта. Айде за Италия да давам, поверя. България, Шотландия, младежи. Единица ли да заложиш? Добре, единица. Единица, добре. Може и тройка. Да. И мен ми си искаш единица. Ти сега как я взе тази прогноза, може и четвърка. Ти двойка, да. Ти дай двойка. Давам Хикс, надявам се нашите да бият, ама сега давам Хикс. Какво друго да дам? Но ми това беше, то други мачове няма. Добре, здишам. Това бе всичко от предбанята за тази вечер. Ей, Богу, слава Богу от всичко от моята мустаци. Аз обаче си харесвам мустаците и се надявам, че това не е всичко за тази вечер от тези тук момичета. Жена ми сигурно се надява на обратното и аз си гарантирам, че каквото се случва в предбанята, си остава само в предбанята. Ето, мустаците си остават само в предбанята. Все пак това е шоу. Моите си остават тук. Както виждате, не е и лошо. Затова гледайте ни следващия понеделник отново от 20 часа. Само по ТВ 7. Чао!